Благодаря ви за сега. Сега Костадин Костадинов, председател на Възраждане. Добър вечер. Добър вечер. Срещу кого е вашата битка в момента? Срещу властта или срещу другата опозиция? Първо, като говорим за опозиция, трябва да гледаме все пак кой как гласува в парламента. Ето, примерно ППДБ в последните няколко седмици гласуват последователно и упорито заедно с управляващите, включително и за състава на парламентарните комисии, за избора на ръководства. Гласуваха заедно с тях и по много още други въпроси. И в интерес на истината, като цяло нямат особено разминаване. Ето както и в момента те се опитват да говорят по един и същи начин по тема, която те твърдят, че е национален приоритет за еврозоната, а всъщност тук не говорим за национален приоритет, говорим за приоритет на една много малка и ограничена част от българския народ. Може би даже приоритет, по-скоро да кажем някакво искане. Огромната част от българите не желаят вкарването на страната ни в еврозоната. Това не пречи на представителите на ППДБ обаче да искат, включително и да призовават да се фалшифицират и да се манипулират данни. Огромна част, казвате, от българското население. Част, да. Не се ли страхуват тези хора по-скоро, като слушат тези критики, или имат изградена позиция против еврото? Това не са критики, защото достатъчно е да видим историята на последните 10 държави, или да не са 10-5 държави, които са влезли в еврозоната, особено тези, които влязоха след Гърция, за да видят какви са техните непосредствени резултати. Съответно, не са добри за населението, не са добри за икономиката на страната. Последният пример е включително с Хърватия, включително. Миналата седмица в петък... Това не е заради еврозоната. Как да не е заради еврозоната? Какво точно можем да използваме? В Северна Македония, там няма еврозона. Какво става в Северна Македония? Какво става в Северна Македония? Протестира срещу високите цени. Цените навсякъде се увеличават, защото инфлацията е проблемна навсякъде, но в еврозоната тя е по-голяма. Включително дори въобще и лихвените... повече, отколкото в еврозоната. Лихвените проценти в момента в еврозоната са по-високи с, може би, от порядъка на 30%, отколкото в България. И никой не казва на хората, че в момента, в който влезем в еврозоната, лихвите по кредитите им ще се увеличат. Никой не им казва също така, че не е гарантиран курса на еврото. И нека да кажа, за да се чуе и да се знае, ако ние влезем, не дай си Боже, в еврозоната, решението какъв ще бъде курса на еврото към лева или на лева към еврото не е наше. А сега наше ли? Не. Решението не е наше. Решението на Европейска централна банка, на Европейската комисия, което се съгласува. Сега наше ли е? Сега в момента е наше решение. Как да е наше, като сега... е вързан за еврото лева? Ама това е наше решение. Това ние е наше решение. Решили, но той е вързан. И ние, ще ви припомня, че ние бяхме вързани първо за марката. Да. Така. И тогава ние взехме суверенното решение през 1997 година да наложим валутния борд, което между другото е едно от най-добрите решения за последните, да кажем, 30 години финансова история на България. Но най-важното нещо, което трябва да кажем е, че не може подобни фундаментални решения, които касаят бъдещето на поколения българи напред, да бъдат вземани от един или двама души, които си присвояват правото да говорят от името на целия народ. Единствените, които могат да говорят от името на народа, са българските граждани. Затова ние предложихме няколко пъти да бъде свикан референдум. Събрахме подписи, знаете, 604 000 подписа, които бяха незаконно отхвърлени от парламентарното мнозинство, включително господин Димитров тогава излезе и каза: ние можем да ви спрем и ще ви спрем. Но това, че е законно, няма никакво значение. Ние ще ви спрем. Господин Костадинов. След това Конституционният съд направи също, погази закона незаконно. А ние няма да спрем да се опитваме да прокараме този референдум и ще се преборим в крайна сметка за това. Но най-важното в момента, и аз затова преди малко взех думата и прекъснах господин Димитров, ние не отговаряме на условията за това да бъдем членове на еврозоната. Това не пречи на представителите на ППДБ открито да призовават за фалшифициране на данни. Тоест, открито призовават за фалшифициране на данни. Кристин Лагард казва, че ние отговаряме, а вие казвате, че не отговаряме. Кристин Лагард какво каза днес? Аз слушах много внимателно този неин отговор, който беше на кореспондента на БТА, между другото. Понеже ние, само да кажа, че разполагаме с европейски народни представители, които в момента са информирали и продължават да информират както Кристин Лагард, шефката на ЕЦБ, така и Урсула фон дер Лайен, която е шефката на Европейската комисия, така и Паскал Дониха, който е председател на Еврогрупата, държавите членки на еврозоната, така и Валдис Домбровскис, който е европейския комисар. Всеки един от тях знае каква е реалната ситуация в страната. Всеки един от тях е наясно с това, че ако те се опитат да влязат в тона на някой от тук присъстващите или представители на една част от българските партии да фалшифицират данни, ние няма да спрем и в смисъл ние веднага ще реагираме. Първата ни реакция още другата седмица на 7 февруари правим една национална конференция, на която ще съберем финансисти от цялата страна. Включително ще присъстват и финансисти на световно ниво, като
Янис Варуфакис, бившия министър на финансите на Гърция. На следващото място на 22 февруари правим национален протест в защита на лева. За да стане ясно, че това не е национален приоритет. Ако някой си мисли, че е национален приоритет да откраднем доходите и спестяванията на българите, нека да излезе да го каже. Тоест, вие ще наклеветите на чужденците. Нищо не... на чужденците. Нищо не... Трябва да поискаме Европейската комисия да изкара една от държавите, които са с най-ниска инфлация, защото, видите ли, можело да се прецени, че тази инфлация е била много съмнително ниска. Ама трите държави, които са с най-ниска инфлация, са Италия с 0,9 Литва, 1% Италия и 1,1% Финландия. Тоест те имат на практика еднаква инфлация. За Хърватия изкараха 3. За Хърватия в момента е в съвсем друга ситуация. Ние коментираме тези, които са с най-ниската инфлация. За Хърватия изкараха 3. А вие казвате, че проблем е да изкарат една в момента. Очевидно е, че решението е политическо. Те могат да изкарат и 13 държави. Няма какво да се лъжем. Еврозоната е пирамида. Тази пирамида има нужда от свежи постъпления. Еврозоната е пирамида. Тази пирамида има нужда от свежи постъпления. Еврозоната е пирамида. Тази пирамида има нужда от свежи постъпления. Както алтернатива за Германия директно го заявяват. И не само те, и Марин Люпен също. И това са много още други суверенистки партии в Европа. Спря да говори Марин Люпен за това. Да кажем, че още не са дошли президентските избори. Като дойдат до година, повярвайте ми, ще започне да говори отново. Това искат французите, това искат германците. Още веднъж да се върна на нещо. Вие, нали, си давате сметка, че инфлацията в момента в България е 2 пъти над еврозоната. Нали си давате сметка? Защото казахте, че в еврозоната има инфлация. И да ви кажа, може да не звучи добре, но благодарение на тази инфлация ние имаме възможност в момента да увеличаваме доходите на хората. Защото ако не е инфлацията, ето дам ви един пример с Италия, която е с 1% инфлация и там при тях и доходите, и икономиката, и ръста, всичко е замръзнало от преди 3 години, откакто Мелони дойде на власт. Те на практика спряха да растат. Това не е добре, но може би не е толкова зле, защото все пак Италия е една от свръхзадлъжнелите държави в еврозоната. Най-важното нещо, което не трябва да забравяме, еврозоната е огромна дългова пирамида, в която има държави с над 100% задлъжнялост спрямо брутния вътрешен продукт. На фона на всичко това нещо, нашата държава, която е с най-ниския процент, съотношение дълг към БВП, ще влезе. Представете си следната ситуация, една голяма компания от богаташи са яли и пили на масата, изяли са всичко, останали са огриски, идва бедния роднина, който изяжда огриските и накрая му казва плати сметката. Това ще стане с нас. Гръцкия родина го спасиха същите тези хора. Гърците не твърдят, че са ги спасили. Гърците в момента разпродават своята държава, продължават да го правят и най-важното нещо, което е гръцкия стандарт пада. Не толкова ние се вдигаме, колко те падат, в резултат на което се появяват най-различни спекулативни мнения, че едва ли не вече сме изпреварили Гърция. Господин Костадинов, вие сте историк. Как искате да ви запомня историята? Аз пречих на България да влезе в еврозона. Не, аз помогнах на България да оцелее. И това не е само моя задача, това трябва да е задача на всеки един от нас. Тук е момента, между другото, да поздравя министъра на образованието преди малко, който говори много добре. Надявам се това, което той казва и да успее да го превъплати в действие, защото думите са едно, делата са друго. Но когато имаме национални приоритети, национални интереси, те трябва да се спазват. Национални интерес е България да бъде свободна, независима държава с богати хора. Това е. Няма как да бъдем такава държава, ако ние не управляваме собствените си финанси. За Германия, за Франция, може би дори в някакъв смисъл е изгодно, защото те са голяма държава, в която на практика те печатат парите и ги раздават на останалите. Но когато ние сме малката държава, ние дори няма да имаме право на глас. Нали знаете, че имаме 0,4 гласа в борда на ЕЦБ, което означава, че от 10 решения, които се вземат за еврото, ние ще вземем участие в 4, в 6 няма да вземем участие. Но ще вземем участие, сега не участваме, а сме вързани за еврото. Ама ние сме вързани за еврото, защото това е наше решение. Утре можем да се вържем за юана или за долара или за йената и това няма никакъв проблем. Ние можем да го направим всеки един момент. Докато като влезем в еврозоната, нали знаете, че след това включително и бюджета ни се одобрява. Не е само единствено наше суверенно решение. Представете си, българското правителство иска да увеличи заплатите, иска да увеличи пенсиите и казват, няма да ги увеличим. И няма управляващ, който да може да вземе вече решение в тази посока сам, защото парите просто вече не му принадлежат. Ние водим в момента битка за запазване на парите на хората в техните портфели. И точно това се разбира от все повече и повече хора. И затова е тази паническа паникатака, включително и в ППДБ. Дай да бързаме сега веднага да не изпуснем прозореца. Какъв прозорец? Ние ще влизаме в еврозоната през прозорец. Не може да влезем през вратата, хипотетично казано. Не бива се държим като джебчи в собствения си дом. Европейския съюз е нашия дом. Ние искаме да сме равни там, както направихме в Европа, където създадахме наша собствена европейска парламентарна група, собствена европейска партия. Избрахме българин начало на тази европейска партия. Нещо, което никоя друга българска партия не е правила.
това е модела на Възраждане. Уважавай себе си и накарай другите да те уважават. Защото наведения менталитет, слугинажа и лакейщината на българския политически елит ни доведоха до тук. Категорично няма да допуснем влизането на България в еврозоната и призовавам всеки един българин на 22 февруари да дойде заедно с нас от 12 часа пред БНБ, за да съберем десетки хиляди и да кажем, че искаме да запазим българския лев, доходите и спестяванията на хората. Сега аз изтърпях всички тия работи, слушах внимателно, много Да, моля ви кратки реплики, да, за да не... неверни неща бяха казани, но започвам с... Първо, Възраждане били опозиция. Те единствени получиха парламентарна комисия от всички партии, които сме опозиционни в парламент. И това е показателно. Властта им даде председател на комисия. И това е много важно. И не ме прекъсвайте, защото аз не ви прекъсна. Напротив, ще ви прекъсвам, като говорите лъжа. Не сте получили председател на комисията. Така? Напротив, ИТН бяха тези, които направиха кои жест. Са ИТН? Кои са ИТН? Част от управлението. ИТН са една от тези партии, които в крайна сметка си спазиха обещанието, което бяха дали преди години. Част от управлението. И значи имате парламентарна комисия, дадена единство на вас. Да разбирам, че вие завиждате. Ние сме опозиция и отказахме подобни предложения. Вие може да казвате каквото си искате. Само че вие гласувахте ръководството на всички тези парламентарни комисии. За неверните неща. Защо гласувахте ръководството ръководството на ГЕРБ? Господин Костадинов каза много неверни неща. Другото невярно нещо е, че може да се промени курса на еврото, на лева спрямо еврото. Това е абсурдно. Имаме и решение на парламента. Словакия промениха ли? България ще се присъедини и държавите с валутен борд по-важно. В Словакия промениха ли? Да или не? Вижте, понеже нямате аргументи, питам ви, Словакия прекъсвате, нямате аргументи. Аз ви слушах всичките неверни неща, които говорите. Нищо неверно няма. Не, няма да ви слушам лъжите. Словакия промениха ли курса? Да или не? България ще се присъедини при този курс. Словакия няма валутен борд. Знам, че не знаете какво значи това, но Словакия няма валутен борд. Държавите с валутен борд се присъединиха при същия курс. Словакия промени ли своя курс? Променили държавите с валутен борд. Той не отговаря да ви кажа. Словакия си промени курса. При тия условия. Словакия си промени курса. Само, че човека в момента лъже и не може да издържи просто факта, че лъже. Друго нещо неверно, което беше казано от Костадинов. Тия държави, Хърватия и другите, които се присъедини към еврозоната, са били недоволни. Хърватия има за 23-та година рекорден ръст на доходите и хората са доволни от еврозоната. Има евробарометър за цялата еврозона. 71% от хората, 71% от хората са доволни от еврозона. 71%. Това проучване не го направи някоя агенция на ППДБ. Вие кога за последно бяхте в Хърватия? Не, между другото, извиняйте, това е откровенна лъжа. Хората протестират, в петък имаше ден на бойкот на високите цени заради това, че там имаше задържани цени и в момента все още има задържани цени, има огромна спекула и всичко това защо? За да има нисък дефицит, за да има ниска инфлация, за да може да влезат в еврозоната. Сега плащат цената. Това не е вярно. Как да не е вярно? Как да не е вярно? Кратка реплика, моля ви. Освен министър на образованието съм и представител на ГЕРБ, понеже господин Димитров хвърли вината върху ГЕРБ. Ако се върнем по-назад от 1997 година, когато болезнено изживяхме финансовата криза и приехме един консенсус, че трябва да водим благоразумна фискална политика, смея да твърди, че до 2021 година водехме такава политика. В резултат на тази политика България беше поканена за чакалнята на еврозоната през 2020 година. Изредиха се много правителства, включително и такова водено от господин Костов. Той положи тази политика. Тези правителства може да са имали всеки кусури, но имаха финансови министри, които вярваха, че трябва да водим благоразумна политика. Дойде обаче Асен Василев, каза, че всички преди него са били глупави, грешни и че можем да харчим повече, отколкото изкарваме. Той е този, който разказа разказа. Той е този, който даде тонът за песен. Той е слона в стаята на разгулната бюджетна политика. И това можем да го проследим назад. Той е човека, който не вярваше 2021 година, че ние трябва да влезем в еврозоната. И така. Той е човекът, от когото се налагаше Народното събрание да пази фиска. Във всяка нормална държава финансовия министър пази фиска от Народното събрание. Ще ви кажа какво е неблагоразумна фискална политика. Това е когато дигнете с 50% заплатите на полицията и това е дори извън бюджет. Извън бюджета го направите и гласувате с възраждане. Това е неблагоразумна фискална политика. Последната година и половина всички сме малко или повече виновни. Това ние сме гласували против господин Вълчев. Как да сме виновни като против? Идеологът на тази политика... Неблагоразумна финансова политика е когато Бойко Борисов каже, че ще даде тази привилегия от половин милиард довели до 1% увеличение от БВП. На ресторантьорите, защото им бил обещал. С неговите предложения е било до 4% увеличение. Господа, за финал, моля ви буквално една дума.
в този свят, който виждаме, че има бури, най-голямата опасност за България коя е, ако я формулираме най-кратко с една дума буквално? Господин Костадинов. Да не изчезне от картата. Виждаме, че изчезва държава от картата. И за да не изчезнем от картата, трябва да покажем, че сме народ, който е достоен да има бъдеще, защото все повече силата на правото отстъпва пред правото на силата. Това е бъдещето на света. Най-страшното е да изпуснем изключителните възможности, които имаме. А именно да запазим данъците, да влезем в еврозоната и да осигурим един период на висок растеж на доходите на хората. Това ще го помнят и ще го оценяват винаги. Господин, една дума и от вас. Най-страшното е, бидейки разделение, да забравим какви са общите ни цели. Благодаря ви. А сега Петър Георгиев с една история от седмицата. Балкантон отпуши няколко сюжета едновременно. Носталгията, паметниците, паметта, а и за средата ни на живот днес.